Отново казвам добре дошла и добро утро на Елена Шахънска, с която сме ви приготвили следващата тема от 5-ти епизод на нашата рубрика. Изключително интересна тема, откъде идва самочувствието. Като хора на 21 век е добре да имаме на самочувствие за себе си, но е добре да познаваме себе си. Аз обаче повече няма да се обаждам. Елена Шахънска ще ни разкаже малко повече. Здравей още веднъж и директно на темата откъде идва самочувствието. Здравейте. Да, точно така, самочувствието идва на първо място от това да познаваш себе си и границите си, наследството си, след това да почиташ историята си и уроците, които си научил благодарение на нея, да имаш стремежи, по които да действаш, да знаеш, че всеки човек е стойностен само защото има душа. Това е здравословното самочувствие и самоуважение. То не е нужда е голямо, стига да те кара да си щастлив, че си това, което си и да знаеш какво можеш. Но какво означава да познаваш себе си? Малко по-нататък в разговора ще си говорим и за това как самочувствието има връзка с нашата душа, но да направим една крачка назад. Какво означава да познаваш себе си? Да познаваш себе си означава да знаеш кой се крие отвъд всичко, което ти се случва в живота и защо реагираш така на него. Ако познаваш себе си, ще знаеш не само защо, но и към какво да са насочени усилията ти. Ще познаваш и границите си. А това започва с себеизследване. Кой съм аз? Защо реагирам така? Какво иска съществото ми? А после и какво все пак съм постигнал, какви качества съм наследил, какви вродени силни страни имам, но и какви са слабостите ми, какви са границите ми, сред които мога да се развивам добре. На какво съм се научил благодарение на онова, което ми се е случило. Това са все въпроси, които те карат да вървиш напред и възвръщат самочувствието ти. А после и самия живот ти откликва, защото е органически свързан с теб и всичко, което излъчваш. В известен смисъл да познаваш себе си е и да познаваш реалността, да се чувстваш комфортно в нея. Казваш, че всеки човек е стойностен, само защото има душа. Вече споменах, че ще говорим и за нея. Това достатъчно ли е, за да имаш самочувствие? Определено. И смятам, че в ерата на технологиите все повече ще осъзнаваме това, защото ще можем да направим сравнение до какво води твърде многото и бързото технологизиране и улесняване на нещата в сравнение с това душата да се мъчи да научи нещо, да се привърже към някой, бавно да вниква в нещата. Разликата е огромна и предимства са в полза на човешкото. А кое прави човека човек, ако не е душата му? Това е една дълга тема, в която в момента няма да влизам подробно, но изводът е, че да, човек е стойностен на първо място, защото има душа. От тази именно душа излиза творчеството, любовта, преживяванията, въображението, за което си говорихме, истинските връзки, всичко, заради което си струва да живеем и което ни помага да вникваме. Роботите могат само да повтарят стари концепции, те не могат да вникват. Рационалността прави същото, гледа повърхностно. Жизнеността обаче, плодовитостта, смисълът не идват от това ниво, те идват от душата. И когато човек осъзнае тези взаимовръзки, той започва да се чувства стойностен. В известен смисъл, когато види стойността, се връща и неговото здравословно самочувствие. Ние придаваме стойност на грешните неща, нетрайните, материалните, повърхностните. А затова и самочувствието ни варира и лесно го губим. Солидната основа се намира по-дълбоко. Имаме ли я, имаме и всичко останало, което върви с нея. Самочувствие, жизненост, желание да се развиваш, да твориш, да живееш. Хубаво трябва да я осъзнаем, за да стигне от дълбокото до повърхностните слоеве на съзнанието ни. И разбира се, по традиция, няколко съвета как можем да повишим самочувствието си, да е здравословно самочувствието ни също. Потърсете се кои сте и защо реагирате така на случващото се. Това ще ви покаже какво е важно за вас, за да сте добре. А започнете ли и да го правите, ще започне да се възвръща и самочувствието ви. То е свързано и с границите. Да си поставите правилните граници, за да не нахлуват всякакви хора в личното ви пространство. Изместете се от среда, от хора с здравословно самочувствие, за да не хабите постоянно енергия да браните самочувствието си от хора, които ви го свалят. Така ще ви е по-лесно и да си вярвате. Огледайте се край вас и установете кои са ресурсите ви и какво можете да направите с тях, за да живеете по-добре. Направете нещо за себе си. Осмислете важните случки в живота си и какво сте научили от тях. Кое е важно за вас? Дръжте на него. Давайте си време да осмислите важните за вас неща, да вникнете в тях. Научете се и да си говорите простички и утвърждаващи неща, като аз съм добър човек.
Намерете простичките неща за себе си, които ви харесват. И действайте. Задължително действайте спрямо нещата, които харесвате и спрямо всичко, заради което си струва да живеете. Действайте от душата си. Ако ви е трудно, отново представяйте си го. Самочувствието е определена енергетика. Тя може да се побутне, когато човек си се представя такъв, когато те лесно въплати стойка на самочувствие или когато е в среда от такива хора. А после действайте от това чувство. Така действията ви са от друго ниво на енергетика и дават различен резултат. Реално човек само на самочувствие може да постигне много неща, защото самочувствието го кара да се стреми, да учи, да се развива, да общува, да се осмелява, да вниква. Не е нужно да знае да може, защото ще се научи. И последно, човек трябва да има самочувствие и за да не слиза на нивото на онези, които не правят нищо за живота си, а само хвърлят съмнение и негативна енергия по онези, които се опитват да правят нещо. Имаш ли самочувствие, не влизаш в техния режим, не отговаряш, не им се обясняваш, вървиш смело по пътя си и случваш нещата си на друга линия, докато те си остават там, където са. Научете се да си пестите енергията за важните неща. Не разказвайте на всеки. Не се оправдавайте. Това е част от това да имаш здравословни граници, да си вярваш и да можеш да манифестираш.